Град Долна баня. Трета спирка. Третата спирка от турнето на независимия спектакъл «Мъртвешки танц» с режисьор Ивелина Колева беше град Долна баня. На 15 май на сцената на Народно читалище Рила 1898 в града се проведе третото образователно театрално ателие с екипа на спектакъла. Вечерта от 19 часа зрителите от града се насладиха на черната комедия «Мъртвешки танц» по Аугуст Стринберг. Темата на образователното ателие в град Долна баня беше зависимостта от разрушително поведение. Ателието имаше за цел да обърне внимание върху зависимостта на индивида от деструктивно поведение чрез практически задачи и театрални подходи по методите на плейбек и форум театъра. Водещи на въркшопа бяха Ивелина Колева, режисьор на спектакъла, и актрисата в ролята на Алис Християна Стоименова. Участници в театралната работилница бяха театрална група към Народно читалище Рила с ръководител Ангелина Грозева, ученици и представители от рискови групи от Средно училище Неофит Рилски и професионална гимназия Христо Ботев. Турнето на спектакъла е финансирано по програма Разпространение 2024 на Национален фонд култура. Екипът на спектакъла благодари на Народно читалище Рила 1898, град Долна баня, за гостоприемството и партньорството, както и на прекрасните деца и младежи от района. В спектакъла участват Мартин Герасков в ролята на капитана, Християна Стоименова в ролята на Алис и Михаил Иванов в ролята на Курт.